Психическото ми състояние в понеделник сутрин. Гранушка ме изпрати на частни уроци при луда монахиня, която иска да ме чука. Къде е нашата скъпа колежка? Хайде стига си ми правят черни магии и да ходим да учим. Я не ми загърчи като червей. Боже, как скокна! Абе, жена, ти откъде вземаш тази сила да го носиш този чук, бе? Знаеш ли какво забавно ще стане, ако ти го взема и ти го тресна главата? A few moments later. Ето го най-лачи Кенеф е съществувал някога. Тук е повече от очевидно, че са се случвали много красиви ситуации. Ето го и целият монахински състав. Опа, това не знам как падна. Също и това. Сега трябва да намеря нещо, с което да вляза в собствената си стая. Чай, какво? Ти се много да клякаш ли, бе? Бабо, къде пак ме изпрати, мо? Чудесно! Хайде сега към Пирогов за трети път в тая седмица.